Здравейте! Сега ще покажа как се лепи ухо. За целта използвам Ургосивал, което е здрав копринен лейкопласт. Той е хипоалергенен и се маха много лесно, без да къса много козина. Той е текстилен и изглежда ето по този начин. Откъсвам около 25 см и когато тръгвам да го лепя, завивам ухото като фунийка. Вътре мога да си пъхна пръста точно по средата и лепя долната част заедно с горната част. Залепям лейкопласта. Малко им е неприятно, но свикват. И когато направим една хубава фуния, просто държим здраво, за да сме сигурни, че тя ще остане в същата форма. Браво! И ето как изглежда крайният резултат. Двете части на ухото са сгънати и реално горната част е останала вътре и аз мога да си пъхна пръст. Така се образува ето тази сгъвка, която е фунийка вътре в ухото. Чели? Стой! Много е красива. Браво! Браво! Благодаря!